Здравейте! Ще ви покажем как да инсталирате NetSurf TV на смарт телевизори с операционна система Android. Преди да започнете, уверете се, че вашият телевизор е свързан с интернет. От менюто на телевизорът изберете Apps. Следва бутон Get More Apps, за да влезете в Google Play. Навигирайте до търсачката. Въведете с латински букви NetSurf и цъкнете Search. Появява се иконата на NetSurf TV. Цъкнете върху приложението. Следва бутон Install. Приложението се инсталира. Стартирайте приложението и използвайте даденият ви активационен код. Натиснете бутон ОК за потвърждаване. Отново диалог за потвърждаване, избирате Да. Това е. Инсталирахте новото TV приложение на NetSurf. Приятно гледане! Свали приложението от App Store на твоя смарт телевизор сега. Кодът за активация ще получиш безплатно във всеки наш магазин, само срещу ненужния ти приемник.